О, какво е това? О, Халанд е team of the season. О, гледай сега. Добре, нека да ви... Вратар. О, трябва да е Лено. Не, ебам се. Винаги трябва да го започна с някаква простия. Нали? Рамсдейл. Естествено, че Рамсдейл. Рамсдейл или Алисън, ама Ливърпул пък нямат много добър сезон. В смисъл, Алисън много го респектвам като вратар, много як вратар. Може би Поп е добър също този сезон, но мисля, че Рамсдейл на първо място са бахти звездите спасяване. Дори срещу Ливърпул правише бахти спасяванията. Последния матч можеха също да го загубят. Той правиш спасявания. Сега, защитници. Тук да видим дали има Рубен Диаш. Ако им... Съжалявам. Знам, че игра само половината сезон, ама е толкова велик за нас в момента, че брат, стена е. Не знам, никой не мога да го спре. Знаете, в Шампионска лига го гледахме какво направи. На него му трябва половин сезон, за да може да е тимов да сезон според мен. Наистина, Рубен Диаш е толкова добър. Чат, съгласни ли сме? Дабо или Ел? Не е за това, че съм Сити фен, брат. Това е, защото наистина на Рубен Диаш му трябва половин сезон, за да е тук. Заклявам се, трябва половин сезон. Толкова е добър. Естествено, другия може би ще бъде Габриел или Салиба. Не знам кой е по-добър от двамата. Що ще ми Зинченко, защото Зинченко е... Да, Зинченко... Да, тъпо, че го изпуснахме. Ботман или Трипиер? Не съм сигурен. Нека да помислим, Габриел или Салиба. Не съм много сигурен между двамата. Не знам, защо ми се струва, че Габриел трябва да е. Да, Габриел за мен беше по-добър от Салиба. Салиба не беше лош, ама Габриел за мен беше по-добър от Салиба. Съжалявам. Който е гледал мачовете на Арсенал, ще знае, че Габриел е бил по-добър от Салиба. Тук сега съм между Ботман и Трипиер, но имаме десен бек, така че трябва да изберем Трипиер, защото десен бек. Иначе Ботман също би го вкарал, но да, Нюкасъл Трипиер мисля, че заслужава. Някой друг от Бен Ми имаме, Мартинес, Тяго Силва, близо, но не точно. Не мисля, че влизат пред Габриел и Рубен Диаш. Не мисля. Специално съобщение от Алекс, който 2 месеца е член на канала, Дълнов Оден, да му дадат Team of the Season. Той дали изобщо е тук. Родри заслужава абсолютно. Родри най-добрият ни играч почти този сезон и миналия сезон, Де Бройне. Съжалявам, брат, слам си ти играчите, извинявам се, ама не мога да ни слова Де Бройне и Родри. Ай, моля ви се, чат. Казвайте ми, че съм баяс, ама не ме интересува. Йодегар също го заслужава. Брат, не мога, съжалявам. В смисъл, като видите Родри и Де Бройне там, как да не ги сложите? Дори да не сте си фенове. Знаете, че Родри е абсолютен бист. Какви голове вкарва, брат? Контролира топката постоянно. Най-много пасове в Висшата лига, между другото, това е факт. Най-много докосване в Висшата лига, това е факт. Най-много асистенции Де Бройне, това е факт. Най-много асистенции! На първо място! Не мога да ги сложа, не е заради Сити, наистина са най-добрите. За мен и Одегар също. Хойбърг не е зле, Бруно Гимараеш между другото има шаут, но мисля, че Одегар на първо място са Арсенал, заслужават го. И Одегар го заслужава. Тук няма да се замислям, слагам го, не се замислям. Слагам Ерлинг Халанд, няма как да не го сложа. Салах, чат, ще сложа Сака. Ще сложа Сака, защото Салах този сезон прави мид сезон. Сложа Сака, трябва да сложим Сака. Нали, Марес също има шаут, Марес беше много добър за нас. В ляво. Чат, даже не съм скандален. Даже не съм скандален. Може би малко. След световното, Грилиш, когато е играл за Манчестър Сити, Сити нямат загуба. Това е истинска статистика. Сити са на второ място и потенциално на първо място. Не само заради Де Бройне, Родри и Халанд, колкото и опнати да изглеждат тези играчи, ами и заради Грилиш. Трябва да дадем това на Грилиш, брат. Те не са на четвърто или пето място. Те не са борят за Шампионска лига да влядат. Те са си вътре. И Грилиш са бори яко, асистира яко. Тая нощта, която я видяхте преди малко на Халанд, той я асистира. Толкова много пасове има Грилиш. Толкова много... Той има най-много дрибъл за нас. Ако си отбора на първо-второ място, имаш най-много дрибъл във Висшата лига. Дриблираш толкова много топката, минаваш през играчи. Трябва да си тимов да си знам. Грилиш трябва да е тимов да си знам, чат. Не ми пишете ел. Сити фен съм, обаче много ми е трудно да ни слага Рашфорд, наистина. Не се ебам. 12 човек. Къде да го слага 12 човек? Не мога да намеря някой друг. Виж, не слагам Марес, не слагам някой друг Сити играч, наистина бих сложил Рашфорд. Или Мартинели. Колко асистенции има? 6 асистенции. Рашфорд? 4 асистенции. Има повече асистенции Грилиш, само това ще кажа. Ой, пак е много трудно, човек. 24 апиренс, естествено по-малко е за отколкото Рашфорд, но има 10 гола повече. Но Рашфорд е нападател. Само това искам да кажа. Рашфорд е нападател, Грилиш е крило. Ой, бая, трудно е. И Рашфорд има много повече загуби, отколкото Грилиш. Много повече загуби. Когато Грилиш е на терена, ние не губим. Ако Грилиш играеш баш нападател, бяха го структурирали в тая формация, Грилиш ще да има 20 гола. Знаете, че ще да има 20 гола. Но Грилиш е крило. Грилиш трябва да прави пасове, трябва да... Ти за двамата съм за, брат. И двамата са уникални според мен, но един е крило, другия е нападател. Знам, че в играта Рашфорд е крило, но той е нападател за Юнайтед. Всички знаят, че е нападател. Трудно, много трудно решение. Мисля, че няма да сбъркам и с двамата. Знаеш кой ще дам Марес? Двама се карат, третия печели. Let's go! Мареш е много як за използване. Let's go, baby! W или L Volt, какво мислите?